feeling like a renegade, somebody save me. Standing in the midst of the crowd, but nobody sees. Какво стана, натуралки? Днес ще бъде първият епизод от Кричен Гузман. Предизвикателство съмършеник, лятно нацепване. Ще ви покажа как се храня. Също така тренировката ми, която може би ще бъде доста интересна, защото имам нещо предвид и бъдете на штрек и гледайте целият клип до край. Аре, натуралки, ще се видиме, когато се видиме, защото фастам в момента, интермитент фастинг. И после ще хапнеме към 12 часа и отиваме в залата. В момента правим малко разходка. С нощи нещо не можах изобщо да спа, много беше тегаво това нещо. Мадам, тренировката ми е добре. Защо ви казвам, че се разхождам? Защото аз не правя кардио и не съм фен. Но гледам да имам около 10 000 крачки на ден, което на моето тегло около 500-600 калории изгорени. И така поддържам едно здравословно ниво на активност. Според мен всеки човек трябва да има от 5 до 10 000 крачки поне дневно. И с времето може би ще ги увеличавам на 11-12 постепенно. Някои от клиповете ми може да направя план как ще процедирам с къта. Ето го моето първо хранене за деня в 12 часа. Спираме периодично гладуване фаста. И тук имам 6 белтъка и 3 жълтъка, 250 грама червен боб с доста фибри в него, един портокал 250 грама и, както знаете, едно киви с обелките. Хапвам го и ще се видиме, когато се видиме. Сега ще удариме кафенцето и отиваме към залата. Се пие кафенце. Много добре. Time to play the game! Go in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling no conquer enemy. Bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner. Deep on the game, me a winner. Your man them know me a leader. When I come in the arena. When I come in the arena. When I come in the arena. When I come in the arena.
I come in the arena. Come in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling I got the enemy, bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner, keep on the game, me a winner. Your man them know me a leader. When I come in the arena. When I come in the arena. Let's go. Какво става, натуралки? Малко войсовър над нещата. Това е Биляна, тя е една моя приятелка. Тя е на 19 години и е студентка тук в София. Тренира близо от 3 години и е доста напреднала за момиче. Доста и се радвам, доста е силна. Решихме да направим заедно една тренировка. Виждате упражненията, които правиме. Базови упражнения, също така изолиращи, и ако искате да ни виждате напред в още от клиповете ни, дайте по един лайк. Много сме надъхани. Тя е много готино момиче и се радвам как тренира. Доста умно, знае много, има доста знание над нещата, така че дано тя също си направи канал за в бъдеще, защото го има на ум. И тренировъчните кадри. Правих тренировка С от моята тренировка за цяло тяло. Тя прави също тренировка за цяло тяло. Като днес тя имаше хип тръст лежанка като базови движения, на които има доста сила. Аз имах лежанка и мъртва тяга. На мъртвата тяга съм готов да дам през този период, през който чиста, доста. Мисля, че до края на къта ще съм стигнал 170 кг. Така че мачкаме. Натуралки, свърших с тренировката. Горе-долу беше добре, защото с нощи не бях спал както трябва. Ще видите тренировъчните кадри. Ударих една доза протеин след тренировка. И сега ще ходя да ям след тренировъчното хранене и ще ви го покажа. Гледката. Не можа да снимам след тренировъчното хранене, защото го унищожих. То беше 100 грама пилешко филе, 120 грама корнфлекс с 150 мл прясно мляко, един банан, 100 грама макарони пълнозърнести,
и 20 грама фастучно масло. Може би ще посна калориите, за да видите. Пак е нещо, бат. Натуралки! Картофите се готвят за последното хранене. Тук имаме броколи и пилешко филе в хладилника. Като натуралки, ако искате да видите в следващите ми клипове защо се храня по този начин, дайте един палец на този клип. Абонирайте се за него, ако не сте направили още това за моят канал веднага, защото няма да изпускате информативните видеа, които ще пускам. Също така епизодите от Summer Shredding. Направете го. Коментирайте долу в описанието хаштаг натуралки, ако искате да видите защо се храня по този начин с непреработени храни. Ще направя видео на тази тема, ако съберат поне 20 коментара хаштаг натуралки. И ме последете в социалните мрежи, Instagram най-вече. Там съм адски активен от социалния ми живот. Като цяло поствам много неща за фитнес и пускам снимки по един-два пъти седмицата. А сторитата са постоянни. Така че направете го, машини! тук натуралки имаме 200 грама броколи, 50 грама пилешко филе, едно бананче за десерт, 450 грама картофи, 100 грама сирене, не съм ял скоро сирене. Реших да пробвам, това е ниско мазнинно. На 100 грама има 17 грама мазнини и 16 грама протеин, 1 грам въглехидрат. Уникално, даже мисля, че няма въглехидрати. След което ще удара около 20 грама фастично масло и това е. Още не се абонира за канала ми, направи го, за да не изпускаш следващите серии. Мога да цъкнеш и камбанката, когато аплодна, да ти излиза директно, че има нов клип. Така че последвай ме тук и в социалните мрежи, Instagram най-вече. Ще се видим на следващия епизод. Натуралки!